А сега продължаваме с беседата на Дерек Принц. I'm excited about what we're going to experience today, I believe, from God. But this morning... Радваме се отново да бъдем с вас и да продължим нашата тема «Сигурност в Божия избор», която може да ви въведе в едно ново място на сигурност в Бога. Вече говорихме за 7-те етапа в Божия цялостен план, който ни въвежда в пълнотата на Неговото спасение и божествената му цел. Първоначалните етапи са се случили в вечността. Четвъртият етап обаче излиза от вечността и влиза във времето. Бог ни е призовал. И когато откликнем правилно на Божия призив, Той ни спасява. Това е петият етап – спасение. Миналия път говорих за това. Казах, че спасението е от греха, от вината, осъждението, силата и пророчността вследствие от греха. И това е дело на Святия Дух, описано в 3 последователни фази. Измиване или очистване, възраждане или новорождение, обновление или ново създание. Казах също, че спасението е преминаване в живота, от смърт в живот, от тъмнината към светлината и от дете на гнева ставаме дете на Бога. Това е същността на спасението и е основано на изпълнението на 2 прости изисквания – да повярваш в сърцето си, че Бог е възкресил Исус от мъртвите и да изповядаш с устата си, че Исус е Господ. Това е което води до спасение. Когато изпълним тези условия, ние можем да кажем въз основа на Библията, че сме спасени. За жалост, мисленето и опита на много християни спира до тук, но Бог има още 2 етапа. След спасението идва оправданието, а след това прославянето. Ето защо е толкова важно да изучаваме и да влезем в Божия цялостен план с всичките му фази. В противен случай можем да останем незавършени, да не довършим пътя си, да не стигнем до местоназначението си. В днешния урок ще говоря за 6-тия етап. Бог ни оправда. Спасението води до оправдание. Сега трябва да разберем какво означава думата оправдание. То е като другата дума, която разгледахме по-рано – предопределение. Тя е една от плашещите теологични думи и хората са склонни да стоят далеч от нея. Но това е жалко, тъй като тя е една от най-славните истини на Новия Завет, всъщност на цялата Библия – оправдание. Какво означава да бъдеш оправдан? Означава преди всичко да бъдеш чист от престъпление. Небесната присъда над живота ти е невинен. Означава да бъдеш четен за праведен. Бог ти вменява правда. Не спирайте само до счетен за праведен. Ти трябва да бъдеш оправдан. Моето обяснение за оправдан е следното. Аз съм оправдан означава аз съм праведен, сякаш никога не съм съгрешавал, защото съм направен праведен с Божията праведност. Това означава оправдание. Той е отговор на въпроса, който Йов задава във вероятно най-ранната книга в Библията – книгата Йов. Йов се намирал в невероятна беда и казва следното. Как може смъртен човек да се оправдае пред Бога? Това е един много дълбок и основен въпрос. Приятелите на Йов сякаш са единодушни, че никой не може да бъде праведен пред Бога. Нелепо е да се говори по този начин, но слава на Бога, че Йов се придържа към този въпрос и макар да няма отговора, не го изоставял. Сега, ако искате да намерите отговора на този въпрос в Библията, трябва да отидете в посланието на Павел към римляните. Това е отговорът на въпроса в пълнота. Как може смъртен човек да се оправдае пред Бога? Позволете ми да почита Римляни 3:21-24. Забележете, ударението тук е върху праведността. А сега, независимо от закона си яви правдата от Бога, за която свидетелствуват законът и пророците, си реч правдата от Бога, чрез вяра в Исуса Христа, за всички и на всички, които вярват, защото няма разлика, понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Колко дълбоки думи! Забележете как сме оправдани, т.е. счетени за праведни. Оправданието идва като дар, който не можем да заслужим. То е чрез Божията благодат, а не чрез нашите усилия. И то чрез изкуплението, осигурено чрез жертвената смърт на Исус Христос за нас. След това Павел продължава още по-нататък в Римляни 5:1. И тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Исус Христос.
Забележете, че ние получаваме това оправдание, тази праведност от Бога като дар чрез вяра, а не чрез дела, само чрез вяра. Ако се опитвате да я спечелите, никога няма да я получите. Трябва да вярвате. Това е проблемът на много религиозни хора, че се опитват да спечелят Божията праведност. Тя не може да се спечели. А след това, в Римляни 5.17, Павел сравнява резултатите от греха на Адам с праведността на Христос и казва следното. Защото, ако чрез прегрешението на единия, това е Адам, смъртта царува чрез този един Адам, то много повече тия, които получават изобилието на благодата и на дарбата, сиреч правдата ще царуват в живота чрез единия Исус Христос. Забележете, Павел говори за получаване на изобилие от благодат и дарбата на праведността. Отново виждаме, че праведността ни се предлага от Бога като дар въз основа на спасението. Когато се спасиш, Бог ти предлага праведност като дар. Основата за това е размяната, която се случи, когато Исус умря на кръста. Исус зае мястото на грешника, неправедния, нечестивия. Той понесе осъждението на грешника и изтърпя наказанието на грешника. Но другата страна на това е размяната, която Бог сега ни предлага, и това е казано от Павел във 2 Коринтяни 5.21. Говорейки за Исус, той казва: който за нас направи грях онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Виждате ли размяната? Исус бе направен грях на кръста с нашата греховност. Затова Той умря, защото заплатата на греха е смърт, а в замяна, когато повярваме в това и когато се спасим, тогава ставаме в Христос праведността на Бога. Помислете върху тази фраза за момент. Ако се чувствате притеснени или виновни, или несигурни, просто чрез вяра приемете този факт, че чрез вяра в Исус вие сте направени праведността на Бога. Помислете какво е праведността на Бога. Праведността, която никога не е съгрешавала, няма вина, няма тъмни сенки от миналото. Тя е просто тотална. Сатана може да разкъса вашата праведност на малки парченца със своите обвинения, но той няма какво да каже срещу праведността на Бога. В Стария Завет, в пророк Исаия, имаме една прекрасна картина на спасението плюс оправданието. Аз винаги подчертавам, не спирайте при получаването на спасението, разберете, че вие получавате и оправдание. Това е картината в Исаия 61.10. Тя е пророческа картина на това, което спасението ще извърши за Божиите хора. Пророкът казва: ще се развеселя премного в Господа, душата ми ще се зарадва в моя Бог. Това е истински вълнуващо. Аз се питам, дали човек, който никога не се е развълнувал от спасението, изобщо има спасение. Може би не е моя работа да съдя, но в Библията откривам, че хората, които са познавали спасението, са се вълнували много. Исаия казва: ще се развеселя премного в Господа и душата ми ще се зарадва в моя Бог. Това са много силни думи. Защо? Защото Той ме облече с одежди на спасение, загърна ме с мантия на правда. Спасението е първият етап, праведността – вторият. Когато Бог ни е дал облекло на спасение, не отказвайте мантията на правдата. Защо да не я получите? Това е Неговата праведност. Не можете да я заслужите. Тя е дар. Това е толкова прекрасна фраза. Бог ме е загърнал с мантия на правда. Той ми е покрил изцяло. Нищо от старата ми плътска грешна природа не се показва. Няма нищо от миналото ми, което да е останало, за което дяволът да се хване. Бог ми е покрил изцяло от главата до петите с мантията на Неговата праведност. Сега праведността се получава като дар, но ние не можем да я оставим така. Отново от нас се изисква отклик. Ние трябва да изявим това, което Бог е изработил в нас. Павел казва много ясно в Филипяни 2, 12, 13. Изработвайте спасението си със страх и трепет, защото Бог е, който според благовестието си действува в нас, и да желаете това и да го изработвате. Ние изработваме навън това, което Бог е изработил вътре в нас. Ако не го изработим навън, Бог не може да работи повече отвътре.
Мярката, с която Бог може да работи в нас, е мярката, с която ние го изработваме навън. Но ако ние работим навън, Бог работи вътре. И ето картината на крайния резултат при описанието на Христовата невяста в Откровение 19, 7, 8. Нека се радваме и се веселим и нека отдадем нему на Бога слава, защото дойде сватбата на агнето и неговата жена се е приготвила. Неговата невяста е църквата и на нея си позволи да се облече в светъл и чист висон, защото висонът е праведните дела на светиите. Виждате, преминали сме от вменената праведност към изработена праведност. Не започваме с нашите праведни дела, започваме с праведността, която ни е вменена от Бога въз основа на нашата вяра за спасение. След това ние изработваме навън онова, което Бог е изработил отвътре и се превръща в праведните дела на светиите. И това ще бъде нашето облекло за цялата вечност. Братя и сестри, надявам се наистина да проявите до край тези праведни дела, тъй като иначе ще се намерите в срамна ситуация във вечността. Времето ни за днес завърши. Следващия път ще преминем към седмия и последен етап в Божия план – прославени. Постарайте се да не пропуснете тази прекрасна кулминация. Скъпи слушатели, всичко започва от Бога и свършва с Него. Но Той е решил да изяви любовта си към нас хората, като изпрати за нас Своя Син Исус Христос, да умре на кръста преди 2000 години, за да понесе нашия грях. Знае, че точно Той е първо причината за всички нещастия по света. Ако приемем жертвата Му с благодарност, ако се покаем за греха, ще видим, че Той ще ни прости и ще премахне всичките последствия от него. Само че Исус не остана в гроба. На третия ден Той възкръсна за нашето оправдание. Той победи греха и смъртта и Сатана, всичко, което предлага избавление от вечна смърт, живот с Бога тук на земята и вечен живот на небето. Когато Исус е на трона, за всеки от нас има надежда и бъдеще. А Той няма намерение да слезе оттам. Просто Му кажи: Господи Исусе, днес чух, че Ти искаш да ме оправдаеш и да ме освободиш от греха, от вината, от осъждението, от болестите, от безпокойството. Чух, че Ти ме обичаш и искаш да ми приемеш при себе си. Моля Те да ме простиш за това, че съм искал да живея независимо от Тебе. Ти не заслужаваш това. Днес искам да отговоря на Твоята любов и да тръгна с лице към Тебе. Вярвам, че ще ме приемеш. Ти си добър. Благодаря Ти. Ако си казал тези думи от сърце, милостивият Господ те е чул. Животът ти от днес радикално ще се промени. Ти никога няма да бъдеш вече сам. Той ще бъде твоя опора и помощ и извор на щастие. Намери си добра църква, в която се говори и живее Божието Слово. И Бог ще те направи част от огромното Негово семейство по целия свят. Бъди благословен!